Хора, ето ме. Сега с обувките ще пробвам. Виж, вътре има такова Какво има? сребристо и тия са сиви. Какво е сребристо? Сиви. Какво означава сребристо? Сиво. Сиво. Едни чорапи за мората. Станаха. Чакай. Чакай да... Мам, чакай. Чакай, ще го намеся едно тук. Я виж как... Я върна тук. Много хубаво. Абе, стават, бе. Пускай то. Така. Да. И аз сега в мене гледа. Искаш ли да ходиш да си покажеш на баба? Да. Айде, отивай, че Смак ще видим. Хора, ето обувката. Това не е с комплекс, но може да е с комплекс с това, мамо. Може да се комбинира. Да, бе. Може да се комбинира. Черно и сиво доста си приличат. 2 на 2. Едно на едно. По-скоро. Да, с малко ще обличаем. И къде е това? Так сега. Светле, се облича на стич. Светле. После кремовите. И ето ги, даже долу са на панделки. И отвътре не е ватирана майда. И паум! Пау-пау! Дигай да ги нагоре. Ай, така. Така ли искаш да ги? Не. Падат нагоре. С обувките може да са точни. Баба ще слага на всичките власти. С обувките. Ами да стават. Не, високите. Че са високи, дали ще ти са къси пак. Кои панталони? Дълги. Опа. Ето, Много черно бе, нещо бело няма ли? Чекай да видим как ти стоят на бело.